Това е мама. Красота отвътре навън. Няма я вече 10 години и ми липсва всеки един ден. Няколко реда няма да ми стигнат да споделя за обичта си към нея. Много ми липсват нейната подкрепа и напътствия. Мама беше боец, опора и пример. Благодаря на Господ, че именно нея съм избрала да ме роди. Моята майка се запознава с моя баща по божествен сигнал. Това е моята жена. Обичам я. Майка ми голяма работа, да знаете. Тя се бори с ужасна болест, но съм сигурна, че ще я пребори. Маминка. Така я наричах. Снимката е на баба ми. Вижте колко е красива и млада. Кръстена съм на нея и съм наследила сините й очи. Без моите приятелки нямаше как да продължа по пътя си. Може и да ви изненадам, но това е снимка на свекърва ми и мен. Това е дъщеря ми. Най-скъпото нещо в живота ми. Моята съпруга, моята опора, моята любов. Искам да й кажа, че я обичам. Искам да й кажа, че я обичам. Искам винаги да е до мен. Искам винаги да е до мен. Обичам я. Обичам я. Колко си хубава, Господи, колко си хубава. Колко са хубави ръцете ти и нозете ти колко са хубави, и очите ти колко са хубави, и косите ти колко са хубави. Не се измъчвай повече. Обичай ме. Не се щади. Обичай ме. Обичай ме с истинската сила на ръцете си, нозете си, очите си. С цялото изящество на техните движения. Повярвай ми завинаги и никога ти няма да си глупава. Обичай ме. И да си зла, обичай ме. Обичай ме. По улиците, и след това по стълбите, особено по стълбите си хубава. С дрехи и без дрехи, непрекъснато си хубава. Не е хубаво да си в стаята, в тъмното, когато си с гребена и гребена потъва в косите ти. Косите ти са пълни с електричество. Докосне ли ще засветя в тъмното. Наистина си хубава. Повярвай ми. И се старай до края да си хубава. Не толкова за мене, а за себе си. Дърветата, прозорците и хората. Не разрушавай бързо красотата си с ревниви подозрения. Прощавай ми внезапните пропадания някъде. Не прекалявай, моля те, с цигарите. Не ме изгубвай никога. Откривай ме. Изпълва ме с детинско изумление отново да се уверя в ръцете ти, в нозете ти, в очите ти. Обичай ме. Искам да те задържа за винаги. Да те обичам винаги, за винаги. Колко ми е невъзможно, колко си ти пясъчна. И моля те, не казвай ми, че искаш да ме задържиш за винаги. Да ме обичаш винаги, за винаги. Колко си хубава, Господи. Колко си хубава. Колко са хубави ръцете ти и нозете ти, колко са хубави.
И очите ти колко са хубави, и косите ти колко са хубави. Колко си хубава. Господи, колко си истинска.